Здравейте, аз съм Надя. Тази седмица за днес конкретно имаме колаборация с Алекс Станчева. Нейния канал ще има линк долу в описанието. Това е маникюра, който тя направи. Не забравяйте да се абонирате и да прегледате самия канал и също така не забравяйте да ударите бутончето с абонаменти при мен. Това е маникюра, която аз направих. Оговорката беше розово омбре с сърца, но понеже нямах розово, затова използвах червено, така че надявам се в средата да се получило розовка достатъчно. Започваме с тъкасирането на латекс за ногти, за да може да направим нашето омбре. В момента, в който самият латекс изсъхне и стане такъв прозрачен, нанасяме бял лак като основа. Лакът, който използваме, е кръгообразният коректор на лак на Golden Rose с плоска четка, Maxi Brush, като в случая го нанесем от два пъти. Както и в предното видео казах, когато се лакирате, се старайте да не се качвате отгоре върху самите кожички, да остане така милиметър разстояние от тях, тъй като по този начин измиваме кожа ще издържи много по-дълго време и няма да се получи омазняване върху от лака от самата кожичка. В момента, в който нашите ногти са готови, взимаме гъбичка за рисуване, за гримиране, извинявам се. Върху нея нанасяме в началото бял лак, за да може да го прелеваме с бялата основа, която използваме върху нашите ногти. И слагаме червеното до момента, в който сме доволни от ефекта върху гъбичката. Както и преди съм показвала, първото минаване на лака от гъбичката трябва да стане върху хартия, салфетка или каквото имате, за да може вътре в самата гъбичка да се прелее. И започваме да тупкаме отгоре върху самият нокът. Това може да се повтори няколко пъти, докато не се чувстваме задоволени от това, което сме направили. Като при вторият опит да го направим, виждате, че червеното не се получи точно както трябва, затова няма проблем, може да се мине с лак отново, докато се насети и се прелее, така че да няма някаква груба разлика. И по този начин нашите ногти са готови. За нещастие, понеже нямаме качествени латекси, тук в България и трябва да се поръчват от задграница. Това, с което разполагаме, е трудно замахане и така 10-15 минути по-късно, това вече са изчистените ногти с направената основа. Върху тях вече може да започваме да рисуваме. Рисуваме с тънка четка и с акрилни бои. Както знаете, и това съм го казвала, по време на рисуването с акрил, поради някаква причина ми хареса как се получава самата декорация, тя може да бъде лесно измита с течаща вода на мивката. Ако тъй направихме почнат клип, сега тук казареца, на който ще направим една такава целувка, голяма, така че може да захване целият нокът. Върху средния пръст и върху безимия изписваме думата love, която в английски означава обич или любов. От две буквички на пръстче, като така си обръщаме ръката, за да ни бъде по-удобно и да имаме по-голям контрол върху това, което правиме. В този случай прецених, че искам да наблегна на някои от моментите в самите буквички, като ги контурирам и сложа така се грижа от косяка. Така че лявата страна на самите буквички да се получи малко по-плътно. Слагаме сърчица и удобен десен ъгъл, така че да стане по-романтично и по-симпатично. И на средния пръст поставяме сърчице отгоре, между буквичките, което е по-голямо от тези, които са отдолу. В момента, в който самият лак изсъхне, може да нанесем безцветният лак, но това е. Това е нашият маникюр. Надявам се да ви харесва. Не се получава трудно, лесно се рисува с акрилните бои. Контрола, който имаме, е доста голям, така че наистина може да си позволим да направим какво ли не, ако използваме такъв тип бои за декорация вместо нормалния лак за ногти. Ето сега вече, след като акрилата е много добре изсъхна, нанасяме безцветния лак. Трябва да изсъхне, за да не се размаже, разбира се. И нашият маникюр е готов. Отново не забравяйте да се абонирате за канала ми. Ще съм благодарна да чуя вашето мнение и коментари отдолу в моето клипче. Отдавам на разположение, ако имате някакви по-специфични идеи, желания или техники, които искате да покажа. Точно да субскрайбвате, може да се абонирате за канала и ще се видим отново следващия път. До скоро!